saxophone, trompet, гитара, пиано, кларинет, флейта. Всички инструменти са ми любими, когато човекът, който свири за тях, свири както трябва. Всеки един инструмент си има своя чар. 88-ма година град Русе музикалната гимназия, после дойдох тук в София, служих войник в военен оркестър, пак с музиката и от 90-та до 95-та бях студент в музикалната академия, специално с кларинет. Почнах работа в градския духов оркестър и по-късно така у мен възникна желание да се изявяваме допълнително и започнах да излизам на оживени места, където има хора като уличен музикант или музикант на свободна практика, предпочитам да го наричам. На хората забелязах, че по-голямата част им харесва и го приемат положително. И така, това нещо ме зарежда, всяко едно излизане. Може да се каже удоволствието е взаимно.